Агоникус, хромицикус, симпатикус. Те трябваше да остана, разбираш ли, трябваше да се грижа с него. И лечението ще се може да бъде с лакно за лалайниче. И на всяка цена облечен с фрак. Издаден? Аре, чак, Кирил, чак. Той е прекарал нощта до леглото. Ами да, господин Василев, ние не сте забелязали, нали, Миличко, не го безпокой повече, оставе човека да си почива в мир. А какъв цвят е пижамата ми? Ето сега той вълнува, не виждате. Разберете, не разбрахте ли колко сте тактичен, господин Василев? Едно, две. Той е тук. Ти си там. Боже, 6 месеца след сватбата. Така потрагна и после свикнахме. Край. Ето това е грешка. Това е колосална грешка. Запомни, общата спалня е гаранция за съпружеската вярност. О, Боже! Непрекъснато събарям нещо. Така се, това е мъжи. Не може да влизате тук. Значи ви, Сузана, ползувате услугите на моя зет. Да, всъщност мъжът ми също се лекува при него. Така ли? Чудесно! От какво боледува мъжа ли? Той е болен от екзема с епидермално олющване тук по темето в резултат на раждането. Какво? Той е раждал! Ами, той не е разбира с жена му. А госпожо, значи вие вече сте майка. Не опазил ме Господ. Но как чакайте малко, вие всичко обърквате, чай. И ще обичам само тебе. О, небеса! Мъжът ти си идва! Защото аз се обичам.